Добър ден на всички. И така реших да пробвам с нещо по-различно. Надявам се да ви хареса. А, без на дълги обяснения, нека да започваме. И така, приятели, сега за някой може би това е нещо наистина невероятно, за някой може би това е отврат, за някой дори е може би непознато въобще, но съм сигурен, че поне един път в живота сте чули за тази игра. А именно Geometry Dash. Няма да крия, наистина, мисля се за наистина добър в тази игра. Като можете да забележите, че всяко ниво съм го минал с 3 парички. Това наистина ми отне доста време, защото съм почвал играта така горе-долу от 2021 година, ако не се лъжа. Разбирате, че такъв древосък като мен 2021 не може да мине цялата игра, нали е така на ЕЗ. Но така или иначе всичко ми е минато. По-голямата ми гордост се крие ето в това бутонче. На акаунта ми имам 93 демона. Повечето са easy, но някои от тях не са чак толкова easy. Medium демони пак хубавички, достатъчно мишко така medium демончета имам. Който иска може да разглежда тук. А пък истинската ми гордост, вече истинската започва ето тук. 5 хард демона имам минати, но наистина легендарни, като Nine Circles, Crazy, тези са от Doom Gauntlet и Forsaken Neon. И от 2 януари вече започнах и с едно нещо, което наистина не очаквах да се случи в близкото бъдеще, но се случи. Вече имам 3 Insane демона за 20 дни. Super Sonic, 8O и Crazy 2. Но днеска, като за начало, няма да се мъча с някакви много трудни нива. Hard Demon, Classical. Нека да започваме. Но вас ще ви помоля да цъкнете лайк бутона и да се абонирате, нали, както винаги, защото това за мен е наистина важно. Разчитам на вас, и вече сега почваме. И така, приятели, направих си Practice мода. Сега виждате резултата от екрана, като имаме в предвид, че може и по-добре. По едно време започнах да го минавам, отказах се, защото зверски ме ядоса. Но сега не мисля да е толкова труден, виж, че можем да го минем. С това нека да започваме. И така, първи опит. Така, тук виждаме, че началото е леко с едни тайминги. Тук трябва да фащаме правилно, цъкаме на орбовете. Не много рано, не много късно, в идеалния момент. Ето така. Тук леко мемори и започваме с корабчето, което е наистина лесничко. Така, тази топка, само ето този момент, който току-що минахме, мога да лезна леко по-труден. Чакайте да... Нека да продължим. Така, тук също имаме леко мемори, на което разбира се ще умра. Иначе нивото не го смятам за трудно. Да, Hard Demon е, да, в NC стайл. Сега знам, че за половината нищо не разбират. Но се надявам, че поне някои хора разбират на за какви работи говоря. Но имам чувство, че повечето въобще няма да схванат какво става тук. Затова мисля да разнообразявам контента си, а ние през това време вече сме на уейва. Тръгнах да казвам, мисля да разнообразявам контента, да пускам различни игри. Мисля, че ще бъде интересно. Като и за бъдеще съм планирал стримове, което мисля, че ще е още по-интересно. Но живот и здраве, ще видим какво ще се получи. В крайна сметка. И също така, за всеки случай пак ще ви помоля да лайкнете това видео, наистина трябва да ми подкрепа след толкова дълга пауза и с трудничко решение да разнообразя контента. Наистина ви казвам, не беше лесно да се реша окончателно, но в крайна сметка мисля, че това
изразходва много по-малко усилия, изисква много по-малко усилия, изисква много по-малко обмислене на идеи, глупости. Просто сядаш, записваш как играеш, което е готино. Така, минахме това. Сега нека да пристъпваме към Wave-а. Все пак това е основната част. Да, много искаш. Ох, Ямджуш, ще бъде интересно днеска. Да, определено ще е интересно. Не, защо цъкнах двойно? Така. Let's go. Да, let's go. Не! О, майко, 77%. Добре, това ми харесва, добре. Поне да знам, че... Поне да знам, че не съм задъен на улица. Поне така. А, 75. Така, малко по-спокойничко. Всичко ще стане. Добре бе, как вече. Вау, така ли бе? Майко, само като видях, че минах онзи дуал, наклонение на така, само като го минах и си викам край, това беше, но забравих, че има още един такъв. 86% така или иначе.
Доста лошо влезнах в този портал, сега всичко може да се обърка. Разбира се, че ще се объркам, майка ти дей! Почти 1 час. Ах. 1151 брат. Доста стабилно. Доста стабилно. It was at this moment that he knew. He fucked up. Майко, че съм тъп! Мисля, че тук коментарите са излишни. Не, аз съм просто невъзможен. Не, човек, стига. Не мога повече, не мога. Разбирате ли, не мога. Полудявам! Добре, как се получава така?
Готово, това е, готово! Готово, разбирате! Yes, готово. Чай се не съм. Зави... Стои май. Приятели, не ми се завършва така това видео, но целта е изпълнена. Надявам се, че ви хареса, обаче не съм сигурен, че на всички ще ви хареса как успях да извърша това, което се искаше от мен. Така или иначе го минах това ниво, надявам се да ви хареса. Не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала ми. Включвайте камбаната за още видеа. Вече със сигурност за още видеа. Благодаря на всички, които останаха до този момент. Помнете, вие сте ми много важни, вие сте ми много ценни. Помнете, че на този канал ще се появяват наистина незабравими видеа. Така че ако искате да сте част от историята, бъдете винаги на линия. Това е всичко за днес. Благодаря още веднъж, че останахте до края. Довиждане. Ти видеото.